Всички поръчвате покривала, обаче не може да разберете отдалечено каква е разликата между нормално покривало и подсилено покривало. Сега ще ви я демонстрирам. Първо забележете цвета. Това е нормалното покривало, а това е цвета на другото покривало. От тук нататък ще погледнем нишките. Ето нишките. Какви са? Ето и на другото. Нишката. Сложено. Сега ще ви покажа всъщност каква е разликата. Връщам покривалото към мене. Като вижте от вътрешната страна, това е гумирано и това е гумирано. Само че вижте разликата между едната и другата гума. Сега, експеримента какво ще покажа. Пускаме тези фенерчета и двете светят еднакво. Едното го пускаме тук, а другото го пускаме тук. Кое прозира повече? Събирам ги едно до друго. Вижте едното как прозира много повече от другото. Реално може да направите сметката. Като има клиенти, които си избират бюджетния вариант. Не всеки да се дава 10 евро отгоре. Но има клиенти, които избират и по-усиления вариант. Вие си преценете. Това е нишката отгоре. Реално едни и същи са. Разликата е в плътността. И двете са гумирани. Предлагаме ги в различни цветове. Вие вече си преценявате кой модел ще си закупите, като сега ще ви демонстрирам още едно доказателство. Качване на кантара. Хоп. И тук показва 4 кг и 50 грама. Извинете, 4 кг и 50 грама. Сега взимаме другото. И го качваме и него. И стана 2600. Което излиза, че кило и половина едното е по-тежко от другото. Вие си направете разликата, вие си предсметнете бюджетите, вие преценете как ще си използвате шатрите и съответно решете кое покривало да използвате, като това наистина не е лошо. Просто това е лукс варианта, който много повече хора избират, защото искат да използват много по-дълго време и на по-кофти ситуации, като постоянно на слънцето, докато клиенти, които използват примерно шатрата на определени събития или места, където не е по цял сезон, избират това. Изборът е ваш.